Дай някаква тема. Дай, това човек. За дъжда, бе! Да, дъжда. Вижте се, навън вали. Целият Фейсбук само вали. Ние си едно дупка живеем. Не виждаме. Чуваме. Всеки ме занимава с очевидното. Виждат, вали. Къщи локви. Море! Сгото ще спя. Мушите се отдаиха от първия етаж. Няма първия етаж вече. Той етаж падна. Всичко. Което Таник дойде пред нашия вход. Ти вика душ. То улици няма. Те къде го видяха това душ? Пече вънка даже. Да, за разходка идеално. Да. Виждаме с пълната глава, макар. То така е модерно сега. Чакай, Идея, че е много гейско. Прогрес. Да качим след това. Секс. Аз съм си като не. Аз съм много грозен сега за приема. Шегувата се кошина! Ай, се регла. Какво това не трябва?